Един безплатен аудиокурс на много езици. Едно. Едно. Лица. Лица. Аз. Аз. Аз и ти. Аз и ти. Ние двамата. Ние двамата. Той. Той. Той и тя. Той и тя. Те двамата. Те двамата. Мъж. Мъж. Жена. Жена. Дете. Дете. Семейство. Семейство. Моето семейство. Моето семейство. Моето семейство е тук. Моето семейство е тук. Аз съм тук. Аз съм тук. Ти си тук. Ти си тук. Той е тук и тя е тук. Той е тук и тя е тук. Ние сме тук. Ние сме тук. Вие сте тук. Вие сте тук. Те всички са тук. Те всички са тук.